Здравейте, драги зрители! Сега ще спускам една нова за мен пътечка. Тя е част от пътеката към Черковното. Всъщност част от черния път към Черковното, което е, ето го е това. И тя минава отстрани на пътя, ето тук в ляво, ето къде е, след малко ще се види на клипа, ще покажа, сега се оправям в момента за спускането. Така, тази пътечка е нова за мене, случайно я открих. Миналия път като идвах тук. И сега ще видим заедно с вас какво по-точно представлява тя. Е малко да оправя това коланче. Съм готов. Мочилцата сложих. Такта вече е снижена. Снижена. И така. Айде. GPS е пуснат. Да видя колко е дълга тая пътечка горе-долу. Тази пътека се ползва от циганите с конете, които идват тук. Даже стъпва в дясно. Вич и бати клечката се ръгна в крака ми. Добре, че съм с по-дебели чорапи днеска. Никога не съм не карал.
клони много нещо, бе. Да. Тя си излиза пак на пътя. Никой знае какво. Оглеждам се да не би да продължава нататък в гората тая пътечка, но не, няма. Няма видими следи от нея. Добър ден! Да, тук си, да. Малеко блато тук. Черковното. Параклището беше това. Зато само да се прибера. Каската нарочно няма да я свалям.
за да направя тук и видео по време на изкачването. Макар и пеш. За да има за вас, драги зрители. Разбира се. Както казва Алекс Пи, хляб за очите, да има хляб, хляб за очите. А в случая и за душата. Защото планината е най-вече за душата. Върна по този път. Така и така съм тук. Сещам се, че тук имаш повече сянка. Тук е равно. Предпочитам да вървя още пеш.
А пък и в планинското колезене, винаги когато поискаш, стига да искаш, можеш да ходиш. Няма строго правило, което да казва, че трябва да си задължително и винаги и само на колелото. А и аз не съм и крос-кънтри състезател, затова че на горнищата ми въобще не съм приоритет. Аз съм спускач. Мога да катеря много стръмни на горнища. Катерял съм. Но вече идва един момент, в който разбирам, че няма смисъл чак толкова от голямото напрягане по нагорнището стръмното, защото скоростта е даже по-малка от тази, от която ако ще буташ нагоре. Затова аз предпочитам хем да си пестя силите и да си бутам нагоре. Както казах, важното за мен е спускането. А на спускане също много енергия се изразходва. Особено ако си някой по-агресивен спускач. Не казвам, че съм един от най-агресивните спускачи, защото нямам и такова колело. Аз съм без задно качване отзаде. Ендуро байк съм, да, с такъв байк. Геометрията е Enduro Trail All Mountain, но без задно качване. Агресивен хардтейл. И все пак се съобразявам с това, което имам. Разбира се. Но по принцип да, предпочитам с по-висока скорост да спускам надолу. Правя го. И ми е тотален кеф така. Харесвам изпълнати пътеки, стръмни. Е странничко. Не е много, но е странничко.
съм снял седалката надолу и затова по-внимателно спускам сега. Добър ден. Малко накосан беше да цопна във водичката. Но лошо няма. И да цопна, пак ще изляза. Така, тук е едно вълшебно място. Да се напълна малко водичка.
вече. Защото тук има по-сериозно спускане. А? Не, няма.
Я да сложим чумчетите. Паза си и пръста на десния край, големия пръст. Че преди няколко дена паднах на екстремната пътечка от Черковното към Сливен, която е. И целият в момента е син пръста. Леко наболява, но се го движа всичко нормално. Няма щупване, само някакво по-голямо натъртване има. По-внимателно спускам тия дни. Заради пръста. Иначе сега като го раздвижвам така по време на каране е по-добре. Определено е по-добре. Супер, водичката е супер. Красота, красота. Голям кеф. Зимата е направо не на Луната, а ми се носи на Марс. Красиво място. Thank you.
Ей, село!